Ето сега е моментът да разберем дали Петър Янков е все още на работа. Може би си спомняте, миналият понеделник ни обясни, че през март месец синоптиците обикновено излизат в отпуск. Толкова е непредвидим този женски месец. Ние пък за това му изпратихме Милица Бонева, за да научим подробностите без никакво увъртане. Добро утро! Какво ще бъде времето през следващите дни? Сега ще разберем от синоптика Петър Янков. Здравейте на вас и на всички зрители на телевизия Европа. Динамично мартенско време ни очаква. От днес започва един по-продължителен сух период с повишение на температурите. В средата на седмицата София се очакват температури между 18-20 градуса максимални, но днес денят ще започне с намалени видимости в Западна България, по поречията, които бързо ще се разсеят до слънчево време след обед и повишение на температурите с пролетни стойности от порядъка на 14 до 19 градуса. Евентуално валежи се очакват в края на седмицата, в събота. Те ще бъдат предимно от дъжд, а в планините от сняг. След като премине тази хладна облачна вълна с валежи от дъжд, дългосрочен план, в средата на месеца започва един по-продължителен дъждовен период с динамично време. Следващите валежи се очакват да бъдат около 12-13 март с чувствително захлаждане. Те ще бъдат от мокър сняг. В Западна България в населените места може да превали дъжд и сняг, но ще бъдат краткотрайни. По-нататък, някъде около 16-17 март, се очакват по-интензивни валежи в цялата страна. Те ще бъдат предимно от дъжд. И на 20 започва продължителен дъждовен период, който ще обхване 20 до 22 март, като на 23 март, празника на метеорологията, Международния ден на метеорологията, ще има повече слънце, след което отново следват дъждове с захлаждане. В планините тези валежи ще бъдат предимно от мокър сняг. Така че астрономическата пролет, която настъпва на 20 март, ще бъде с валежи и с едно зимно време, въпреки че пролетта ще даде тези дни една сериозна заявка за своето настъпване. Тези валежи, както през тази седмица, така и по-натам, ще бъдат ли придружени с драстично намаляване на температурите? Драстично намаляване на температурите се очаква около 16 20-22 и в края на месеца от 29-30 март, когато се очаква и чувствително понижение на температурите, в населените места те ще бъдат между 4 и 9-10 градуса, така че по по-високите места са на морска височина над 800 метра, валежите ще преминават сняг. Как ще завършим месеца? Месеца ще завършим с валежи, дъждовно време. По-интензивни валежи също се очакват и в началото на април, така че баба Марта ще бъде разсърдена в края на месеца и март месец ще си отиде с едно дъждовно време. А след тези валежи в началото на април да очакваме ли вече времето да стане пролетно и да се затопли? Да, след валежния период, който започва някъде около 30 март и обхваща 3-4 април, се очаква повече слънце, но до тогава има много време, излизаме извън сферите на прогностичните модели, които използват изчислителни машини и техника. Така че влизаме в сферата на статистиката и климатологията. Април месец ще бъде по-стабилен. За сега последните прогнози са с по-малко валежи и температури близки до нормалните от климатичните справки за април месец. Дневни температури между
12 и 18-20 градуса. И като последен въпрос, можем ли да кажем кои ще бъдат най-ниските температури през месец март? Най-ниските температури отново с риск да се повторя между 20 и 22, когато дневните температури ще достигат 4-9 градуса. Благодарим за коментара. Интензивен март месец ни очаква. Това разбрахме от синоптика Петър Янков. Добре, спираме с рисковете около времето. За сега разбрахме и, че господин Янков продължава да ни информира на работа. Очевидно ще е на работа през целият март месец. Сега ще имате още от спорта, а след новините ни в 7.30 очаквайте среща с една колоритна личност тук в студиото Васко Громков.